С престижната титла най-четящо училище в България тази година бе удостоено село Христо Ботев от край Дунавския град. От ръководството се похвалиха, че възпитаниците им имат голям интерес към книгите, като най-търсените произведения сред малките ученици са Пипи Дългото чорапче, Мечо Пух, Приключенията на Пинокио и много други. Целият формат е под формата на игра. Това забавлява много децата и затова и успяхме, и победихме. За втори път село Христо Ботев става горд носител на титлата най-четящо училище в България. Деница Петкова е възпитаничка на Русенското учебно заведение и е сред 10-те най-четящи деца в страната. Прочела е около 200 книги и признава, че предпочита чуждестранната литература. Най-интересни са ми приключенските книги, защото те провокират интереса ми. За разлика от 2013, когато Русе грабна титлата най-четящ град, тази година Дунавската столица зае второ място, като на първо бе класиран град Самоков. Най-четящо дете за лято 2014 стана Теодора Станоева, която спечели престижната титла със своите над 200 прочетени книги. Специални награди получиха Моника Михова за най-активен участник и 8-годишната София Митева, отличена като най-малкия активен участник в кампанията.